Сега ще покараме една кола, която наистина много стилна, много красива, мощна, която се оплаква, че не върви най-важно. Но сега ще докажем противното. Тя пак можеш да снимаш и навън, така да някой се вижда. Това се вижда. Слагаме, гасиме СП-то и караме. Хоп. Тук малко маневричка. И продължаваме. Мисля, че колата върви доста. Вижте. Повече не искам. Дай от старта и ще ти кажа да ни върви. Сега си? Дай отдолу на место, аз ще ти кажа къде да пробваш. Може от тук? Не, аз ти кажа къде, какво да я пробваш. Добре. Там отдолу се зареди после, на старта, до кофите. До кофите? Ако не направиш 60, значи не върви. Колко? 60, ако не направи, значи не върви. Да видим. 65 съм правил с един туарек. Да видим дали не върви. Обратното трябваше. Да. Ти направи хубав старт. Абе,